Добре дошли, дами и господа, добре дошла скъпа публика на всички вас, тук в салона на Музикално-драматичен театър Константин Касимов. Добре дошли и на зрителите, които ни наблюдават на живо в YouTube канала Silver Yantra. Започва втория конкурсен ден на 21-то издание на международният конкурс Сребърна Янтра. И за да бъде неговото начало наистина цветно и пъстро, моля за вашите аплодисменти за танца Кукли, който ще видите в изпълнение на балет Вдъхновение град Дебелец с ръководител Юлия Иванова. Аплодисменти, дами и господа, за тази ефирна красота, с която ни заредиха младите и талантливи балерини от балет Вдъхновение. Но сега ние ще удължим още малко удоволствието от очакването за всички изпълнители от първа възрастова група, като ви представим отново една от най-големите гордости на конкурса Сребърно Янтра, а именно нашето прекрасно международно жури. Председателят е обичаната от няколко поколения звезда на българската поп и рок музика, голямата Силвия Кацарова. За трети път в 20-годишната история на конкурса съпредседателското място е поверено на една уважавана великотърновка, стотици пъти пяла на тази сцена, преподавател по поп, джаз и класическо пеене, професор Сребра Михалева. Аплодисменти за останалите членове. Професор доктор Роди Карошиоро от Молдова, създател, ръководител на Роди Карошиоро Студио, международната вокална школа The Talents by Роди Карошиоро, цигулар, композитор и преподавател по вокал. Аплодисменти, разбира се, и за Евелина Батей от Малта, президент на Лапа Юрап и Лапа Малта, музикант, преподавател по пиано и вокал, директор на международния конкурс Golden Voice във Валета, Малта. Силни аплодисменти за Роко Палацо от Росик Мюзик Лейбъл Италия. Продуцент, композитор, аранжор и вокален педагог, собственик и президент на музикалната академия Роки Мас. Аплодисменти за Доминик Симеонеско от Румъния.
част от младото попълнение на нашето международно жури за трети път е на Сребърна Янтра и припомняме, че първите два пъти като изпълнител. Една от най-талантливите млади певици на Румъния са спечелени десетки гран-при в национални и международни конкурси. Артистичен директор на международния конкурс Херманщад Фест в родния Сибил. Аплодисменти за Марта Вереки от Италия! Второто младо попълнение на международното жури, носител на Гран-при Сребърна Янтра 2019 година, финалист в The Voice of Italy в отбора на Джиджи Далесио и в X-Factor Румъния. Аплодисменти, разбира се, и за Христо Паскалев Паскал, поп-изпълнител, постоянен член за Европа на FIDO, световната организация на поп-фестивалите, със седалище Лос-Анджелес, доаен на нашето жури от създаването му до днес. И разбира се, по здравословни причини не можа да присъства последният член на журито, Нуно Фигуейра Португалия, но ние въпреки всичко, убеден съм, той може да ни гледа в YouTube канала. Нека да го посрещнем и него с вашите аплодисменти. Дами и господа, ето че идва и най-важният момент. Пред вас да застанат участниците, които толкова дълго са се подготвили, участниците от първа група. И първа в тази група ще излезе 8-годишната Аделина Сергева от България, която ще ни представи песента «В припрыжку». Бегу в припрыжку по лужам, бросаясь ворохом листьев. И пусть мой голос простужен, но я пою. Надень рваные джинсы и шарф на шее теплее. Я осень яркую лабалю. В облаках закружила, вдохновила и заставила летать. Для себя я открыла, что такое время года. Благодать, благодать. Проходы дни незаметно, стирая краски пелома. И во дворе с малышами, не плюя кого-то большого. А с неба ванна и хлопья, несу с собой приключения. Зима начальница года, отличное настроение. В облаках закружила, вдохновила и заставила летать. Для себя я открыла, что такое время года. Благодать, благодать. Лучом ударила с неба, прогнав февральскую стужу, вдохнула спящую душу, жизнь весна. И пусть мой голос девичий опять немного простужен, пою сейчас году песню только для тебя. Ла-ба-ла-ба, ла-ба-ла-ба, а-ба-тили, ба-тили, ба-тили, ба-о. Ba-ra-ba-ra, wa-ba-ra-fa, ba-ra-wa-ba-ra-fa, wa-ba-ra-fa, wa-ba-ra-fa, о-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 
стала летать для себя. Я открыла, что такое время года. Благодать, благодать. Благодать. Благодаря ви. Отново от България е втората участничка в първа възрастова група. Това е 6-годишната Александра Иванова, която ще ни представи песента «Хава на Гиля». Анабел.
habanero nena de vismeja ua rua uruaji uruaji bersama uruaji bersama uruaji bersama uruaji bersama uruaji uruaji uruaji. We go a gum too, we go a highway, step up the dance somebody days. Hava nerunena, hava nerunena, hava nerunena, give us my heart. Hava nerunena, hava nerunena, hava nerunena, give us my heart. Ua, rua, uru, aki, uruaki bersama, uruaki bersama. Ruaki bersama, ruaki bersama, ruaki, ruaki. Aprakira Shankura, aprakira Chishna, aprakira Shankura. Oh, ru, uru, aki, ruaki bersama, ruaki bersama, ruaki bersama, ruaki. Още едно българско участие в тази вързостова група, но с френска песен. Села Ви ще чуете в изпълнение на 7-годишната Анабел Манчева. Yeah.
la semé, danser, c'est la, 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 c'est la vie. Благодаря. Петгодишната Анастасия Шаблевски от Румъния е следващия изпълнител във втора възрастова група. Пред вас тя ще представи песента «Гица». Песента на малката русалка Part of Your World под номер 5 в конкурсната програма пред вас излиза 5-годишната Одриш Кембри от Малта. Look at this stuff, isn't it neat? Wouldn't you think my collection's complete? Wouldn't you think I'm the girl who has everything? Look at this trove, treasures untold. How many wonders can one ever hold? Looking around, do you think? Sure, she's got everything. I go gadgets and gizmos of plenty. I go horses and watches galore. You want tingama whoops? I've got 20. But who cares?
no big deal, I want more. I wanna be where the people are. I wanna see, them dancing, walking around with nose, what do you call them? Oh, feet. Flipping your fins, you don't get too far. Legs are quiet for jumping, dancing, strolling along down a, what's the word again? Street. Up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun, wandering free. Wish I could be part of that world. What would I give if I could live off these waters? What would I pay to spend a day warm on the sand? Back on land, they understand, but they don't reprimand their daughters. Right, young women, take us women ready to stand. They know what the people know. Ask them my questions and get some answers. What's a fire and why is it? What's the word? Burn. When's it my turn? Wouldn't I love to explore that truth? Под номер 6 в конкурсната програма на първа възрастова група ще видите 6-годишната Даная Рачева от България, която ще представи песента Калинка. Благодаря.
В първа възрастова група от 6 до 8 годишни, следващото изпълнение, дами и господа, ще ни представи 7-годишната Елена Димитрова от България с песента «Момичето с лунички». Момичето с лунички роди се в звездна нощ и хиляди звездички събра край златен кош. Но скучно беше горе, то слезе през деня от горните простори на пъстрата земя. Лунички пълно с лето коси от златен прах. Къде е днес детето, където звънне смях? Където има песен, шега попълн голям. Светът е интересен, момичето е там. Най-лудното момиче, това дете съм аз. Страхотно ви обичам, избрах да бъда с вас. Не ме търсете в книга, в измислен епизод. Смиглам ви от моят си живот. Най-лудното момиче, това дете съм аз. Страхотно ви обичам, избрах да бъда. Приказно пораствам над разни страхове. Участвам в дълги бятства през кратки часове. От мама всекна заем, червило глъз дори. Луната знае всичко, но нищо не разкри. Най-лудното момиче, това сега съм аз. Страхотно ви обичам, избрах да бъда с вас. Не ме търсете в книга, в измислен епизод. Смиглам ви от моя си живот. Най-лудното момиче, това сега съм аз. Страхотно ви обичам, избрах да бъда с вас. Не ме търсете в книга, в измислен епизод. Смигла ви от моят си живот. Смигла ви от моят си живот. Благодаря. Hit the Road Jack. Това е заглавието на следващата песен в конкурсната програма. Ще ни я представи 8-годишната Емилия Кравченко от Украйна. Oh.
Следващата песен, която ще прозвучи на сцената на конкурса Сребърна Янтра, е италианската Мама Мария. Ще я чуем в изпълнение на 8-годишната Гергана Петрова от България. Contro la gelosia, una ricetta per allegria, le genestino ma nelle stelle, e poi ci dice solo cose belle, mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria, mamma. Futuro che cosa c'è, sarebbe bello si può diore, così la bionda americana o si innamora ora tu scombirana, la muoio dalla curiosità, ma dimmi un po' la verità, vorrò sapere se questo amore sarà sincero, sarà con tutto cuore. Следващата песен, която ще прозвучи на конкурсната програма, е заглавието Волево Унгато Него. Ще я чуете в изпълнение на 6-годишната Джиневра Джиани от Италия. Cocodrilo vero, un vero alligatore, ti ho detto che l'avevo e l'avrei dato a te, ma i pasti erano chiari, un coccodrillo a te, e tu dovevi dare un gatto nero a me, volevo un gatto nero, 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 mi hai dato un gatto bianco ed io non ci sto più. Di plastica di stoffa, ma una in carne ed ossa, e l'avrei data a te, ma i pazzi erano chiari, una giraffa a te, e tu dovevi dare un gatto nero a me, volevo un gatto nero, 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 ma insomma nero bianco. La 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 la. Se tu chiami somaro l'anisello
fa per dispetto, è perfetto, perciò io con tanto rispetto sempre l'ascolterò. L'anisello Lulu lo fa io, ma lo senti però esclamare oi, è così che lui raia, non un gramma se sbaglia quando legge così. L'anisello Lulu lo fa io, esclamare oi, è così che lui raia, non un gramma se sbaglia quando legge così. Oi. Cortile, c'è un tipo peperino, lo chiama Puzzolone, ma era un bel gattino, ha i baffi da tigrotto, lo sguardo malandrino, ha i denti così gialli che sembra un canarino. E un gatto prepotente e con quell'odorino, i gatti del cortile si tappano il nasino, e un gatto così nero che sembra Calimero, e anche San Tommaso ci metterebbe il naso. Il gatto Puzzolone è allergico al sapone, non ha più pelo bianco perché non fa mai lo shampoo, si stina non lavarsi uscito dato, se gli fai la doccia gli fai il plato senza dato, bleh. Il gatto Puzzolone è allergico al sapone, non ha più pelo bianco perché non fa mai lo shampoo, si stina non lavarsi, le conosco tanti, vogliono imitarlo, bambini ma anche grandi. Il gatto Puzzolone sei proprio un fedentone. Miau miau, miau miau. Gatto sei simpatico ma fatti un po' più là. Gatto sei simpatico ma fatti un po' più là. Следващата песен, която ще чуем в първа възрастова група от 6 до 8 години, ще бъде на испански език. Нейното заглавие е Чоколате. И ще я чуем в изпълнение на 7-годишната Христина Машова от България. Dame tu ama, choco, chocolate, choco, chocolate, mami, ay mami, choco, chocolate, choco, chocolate, mami, ay mami, mami, escúchame mami, corazón, vos para vos mi corazón, tú no ves. No mami, mami, tú eres, ay mami, tú eres mi alma. Papito, dame tu alma, bonito, papito, mi alma, te ama. Papito, dame tu alma, choco, chocolate, choco, chocolate, mami, ay mami. Choco, chocolate, choco, chocolate, mami, ay mami. Thank you.
На сцената вече е готова да излезе 7-годишната Мирела Митева от България. Тя ще ни представи песента Speechless. Идва към мен днес огромна вълна и бавно ме текли надолу. Щупена нямам душа да лъвя, с глас пресъхнал от болка. Не зная как сълзите да отроня. Изправям се пак, не мога да замълча. С глас на вятър от мен бяга тишина. Чакам да разклада, но избрах да не съм безмълна. С глас на вятър от мен бяга тишина. Стоят правилно толкова старо. Нека жените покорно мълчат, но слагам ново начало. И как сега ще ме пречупят? Не мога да спра, аз отново не ще мълча. С глас на вятър проговарям. Тишината, само чакваме разклада, но не мога да съм безмълна. Безмълна, страшна буря, мен сега бушува. Защо да се преструвам, аз не мога да съм безмълна. В клетка тук заключена, не чакваме. Кротко да стоя, с парчета от филе, аз мога още да летя. Даже ехото крещи с мощна сила. Отказвам да бъда слаба и унила, аз не мога да съм безмълна. Благодаря. Следващия участник в първа възрастова група, който ще застане пред вас, дами и господа, е 7-годишната Радина Папазова от България. Тя ще ни представи песента Бонго Ча-Ча-Ча. Ciao, ciao, ciao.
cha, oh, oh, bongo la, bongo cha cha cha, parlami del Sud America. Dimmelo con sincerità, nelle notti a Rio che si fa? Следващата песен, която, дами и господа, ще прозвучи за вас на сцената на Сребърна Янтра, е Dance the Night. Ще я чуете в изпълнение на 8-годишната Ребекка Риналди от Италия. Отново малката русалка излиза на сцената на Сребърна Янтра с песента Part of the World. Този път това ще бъде 8-годишната Сияна Славчева от България.
I don't see how a world that makes such wonderful things could be so bad. Look at this stuff, isn't it neat? Wouldn't you think my collection's complete? Wouldn't you think I'm the girl who has everything? Look at this trove, treasures untold. How many wonders can one cavern hold? Looking around here, think, show her, she's got everything. I've got gadgets and gizmos of plenty. I've got who's it and what's it galore. Your tingle bumps? I've got 20. But who cares? No big deal. I want more. I wanna be what the people are. I wanna see, wanna see them dancing, walking around, go dance. What do you call them? Oh, feet. Flipping your fins, they don't get too far. Legs are required for jumping, dancing. Strolling along, down, up. What's that word again? Street. Up way they walk, up way they. Part of that world, what would I give if I could live out of these waters? What would I pay to spend the day warm on the sand? Betcha on land, they understand, but they don't reprimand their daughters, bright young women. Sick of swimming, ready to stay. Ready to know what the people know. Ask them my questions, they get some answers. What's a fire and what's it? What's the word born? When is my turn? Who don't I love? Love to explore the shore of my. Много танцевално настроение. В следващите минути ще видим на сцената и кавалерът в първа възрастова група, 8-годишният Цанко Стефанов с песента Dance Monkey. I know my pet, she is there, she's alone.
Със следващото изпълнение на песента Once Upon a December към епохата на принцеса Анастасия ни отвежда 8-годишната Валентина Ванева от България. Thank you. На сцената вече е готова да излезе 8-годишната Виктория Переверзев от Молдова с песента Million Voices. Just like
С последният участник в първа възрастова група се отправяме към дъгата с песента Over the Rainbow, която ще ни представи 7-годишната Виктория Петрова от България. Тази песен, дами и господа, приключиха изпълненията на участниците в първа възрастова група от 6 до 8 години. Предстоят тези на втора възрастова група от 9 до 12. Но преди това, докато се подготвят участниците, нека да видим един прекрасен валс на цветята, който ще ви представи балет Вдъхновение, град Дебелец, с ръководител Юлия Иванова. Yeah.
Вашите аплодисменти за прекрасните момичета на балет Вдъхновение, които благословиха сцената на конкурса Сребърна Янтра с цвят, ефирност и изящество. Започваме обаче с изпълненията във втора възрастова група и честта да я открие конкурсния ден се пада на 10 годишната Анна Делия Тайкачуч от Молдова, която ще ви представи песента Arcade. Ето идва и момента, в който първия кавалер във втора възрастова група, 12-годишният Андрей Видев от България, ще ни въздигне с песента You Raise Me Up. You raise me up so I can stand on my
Благодаря. Следващата песен, която ще чуете, е That Man. Ще ни я представи 12-годишната Антония Фулея от Румъния. Hello. My only sins, I can win. Ooh, I'm gonna love that man.
България. Следващият изпълнител в тази възрастова група, 12-годишната Бянка Харабаджи от Молдова, ще запали огън в дъжда с песента Set Fire to the Rain. На вниманието на многоуважаемото жури. Следващият участник във втора възрастова група е номер 6. Кристина Фелапи, на 10 години от Румъния, която ще представи песента Come Sa Prei. Hello. Bye.
solitudini ci dà, perché non resti un po' con me come saprei amarti io, nessuno sa. Отново кавалер ще видим във втора възрастова група. 11-годишният Дамян Каравасилиев от България ще представи песента I Want to Break Free. I fallen in love for the first time, and this time I know it's
Благодаря. На сцената вече е готова да излезе 9-годишната Евелина Шабльовски от Румъния с песента Алелуя. Hello. Your faith is strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof. Her beauty and the moonlight overthrew ya. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew. В един момент от времето с песента One Moment in Time, следващите минути ще ни пренесе 12-годишната Грета Стоянова от България. Remains.
Номер 10 в конкурсната програма с песента Don't Stop Me Now на сцената вече излиза 11-годишната Искра Огнянова от България.
Благодаря. Дами и господа, с вашите аплодисменти посрещаме на сцената 11-годишната Кейра Рейт от България с песента When We Were Young. Exactly like we were before.
Дами и господа, следващият участник във втора възрастова група е 11-годишната Никол Проданова от България с песента Simply the Best. I call you when I need you, my heart's on fire. You come to me while the wire. You come to me, give me everything I need. Give me a lifetime of promises. A world of dreams. Speak a language of love like you know what it means. Man can't be wrong. Take my heart and make it strong, baby. You're simply the best. Your heart's your star for every night and every day. In your eyes at last I get washed away. Just as long as I'm here in your arms I could be in no better place. You're simply the best. А сега, дами и господа, с песента Who's Loving You пред вас излиза 11-годишният Никола Валентинов от България. Здравейте, Велико Търново! Нека цялото любовто се да бъде за вас! Bye.
Песента «Гранде аморе, дами и господа» под номер 14 в конкурсната програма ще видите 10-годишната Пресияна Великова. Respiro dei giorni miei d'amore, dimmi che sei.
sei un unico grande amore. Благодаря. 15-тия участник в тази възрастова група е 10-годишната Сияна Зонева, която ще представи песента Proud Mary. Продължаваме на рок вълна с песента Черната овца, която ще чуете в изпълнение на 9-годишната Светлозара Бонева. Заливам урето
твоя глас. Брани ти с рукца, жалката си вас. Не, аз не мога да съм като вас. Аз там си здрав, тази судба, вечната черна овца. Аз там си здрав, тази судба, вечната черна овца. Седемнайстият участник във втора възрастова група е 9-годишната Тея Недялкова, която ще представи песента «Уходи и двер закрой». Креснила, добленила, я с тобою подходила, все хотела, чтоб со мной ты ходил в кино со мной, но подружка проболтали, что с тобой тайком встречалась, по щеке бежит слеза, и скажу тебе в глаза, уходи. Натерпелась, наждалась я любовью обожглась, но теперь я наконец-то будто снова родилась. День и день, и ночь, не ночь, отгоняю мысли прочь. Я не знаю, как мне быть, и кто сможет мне помочь. Я иду одна вдали, гаснут города огни, и без тебя меня не стало. Ну зачем же я сказала? Уходи, дверь закрой, у меня теперь другой. Мне не нужен больше твой номер книжки. Весной натерпелась, наждалась я.
Неведнъж, дами и господа, в своята 20-годишна история конкурса «Сребърна янтра» е виждал на сцената си участници, които не само пеят, но и свирят. Така ще бъде и със следващото изпълнение. Само изчакваме супер татко да подготви микрофона за Тудор Мирон, 12-годишен от Румъния, който ще представи песента «Зак Сонг». Was making sweat days, but we were stuck in some days. Don't think much to memorize your lines. I feel like I'm making partisans. And then that magic man, he come to town. Woo-wee! He does bowl my head around. He says, reset easy session to do X, Y. And now, baby, yeah, I'm alive. Oh, yeah, I am alive. And if you wanna be a teacher's man, well, baby, you just better forget it. Rock on, no reason, rock on, rhyme. Better get me to school on time. Magic man can do, not a magic man can see. Now can I please have your attention off the glass? Today is assignment. And if you wanna be a teacher's man, well baby you just better forget it. Rock on, no reason, rock on. След това атрактивно изпълнение, на сцената е готова да излезе вече 9-годишната Велислава Мянушева от България, която ще се представи с песента Speechless. But
Под номер 20 във втора възрастова група ще видим още един кавалер. Това е 11-годишния Виктор Кадийски с песента Earth Song. Flowering
Благодаря ви! Историята на едно огнено момиче с песента Girl on Fire в следващите минути ще ни разкаже 9-годишната Виктория Ганчева. Предпоследният участник във втора възрастова група е 12-годишната Виктория Пенева, която ще представи пред нас песента Running. I'm calling you. I'm
С милион мечти и песента A Million Dreams, програмата за втора възрастова група днес се пада честа да закрие 12-годишната Йоана Радичкова. They can say I've lost my mind.
what we're gonna make. С това изпълнение, дами и господа, конкурсната програма за първа и втора група приключи. В 17.30 ще продължим с конкурсната програма за трета, четвърта и Family Group, а акустичната репетиция, знаете, започва в 15.30 часа. Очакваме ви!